здравейте и за много години. Вече средата на януари, не знам как толкова бързо отлетя времето, но аз нямах възможност да пусна видео до сега. Затова по-добре късно, отколкото никога, да ви пожелая всичко най-добро да ви се случи през новата 2024 година, да си избърнете всички желания и да я запомните тази година с нещо наистина хубаво и мечтано, което да ви се случи. При мен в момента е около 11 часа вечерта. Днес бях на работа и така и не успях да намеря време да го направя това видео, което всъщност имам снимани кадри от миналата година, които не успях да събера и да излъча. Но най-накрая днес реших след работа, както и да изглеждам, няма значение, ще седна и ще направя, ще си завърша видеото всъщност, защото то вече е на лице, просто няма така въведение и заключение. Има доста причини, поради които всъщност аз не можах да снимам. Толкова си бях надъхала 2024 да съм супер редовна и така нататък. Но за огромно съжаление, при нас годината започна много кофти. Още на първия ден от 2024 година, първия работен ден, си имах разни разногласия по време на работа. Доста лош период беше първата седмица от 2024-та. Тук имаше при нас наводнение в нашия район. Малко се бяхме изплашили, защото последния път, когато имаше наводнение, се беше наложило да се евакуират хора от домовете им. И така, това, аз поне малко се бях стреснала. Не знам сега какво е положението, но вероятно е по-добре. И така, единственото хубаво нещо, не единственото, но едно от най-хубавите неща, с които мога да се похваля, е това, че си започнах курса по JavaScript, както бях споменала в предишното видео, и мога да ви кажа, че съм изключително мотивирана и ми е много интересно, така че да видим какво ще стане, но за момента и с това се занимавам, отделно ми изяжда времето. И да, захванала съм се с много неща и се надявам да ги докарам до края, поне някой от тях. А сега, за да не потъват безценните ми кадри някъде, ви връщам обратно във времето на 2023 година, за да споделя последните си мигове от нея с вас. Здравейте! Тук що свършихме, а тък му започнахме. Здравейте в новият ни влог. Кажи сега какво искаш да кажеш. Покажи какво правиш, покажи на хората, може да не знаят. Това, който си е купувал кола от чужбина, нов внос, знае, че го има в жабката. Така се само таксувате и слагаме на 3.5, 4 без 15 и след един час ще ни губят. Но има винаги опцията да дойдете, да си отворите вратата, да си го бутнете малко и да продължите да се разхождате по-български. Искам само да ти кажа, че това не е било в жатката, ние си го купихме от текшена. Не, бе, по принцип колите го имат, като си купиш кола от чужбина, има такова винаги вътре. Няма, че са мислили и купувате, да. И как така по принцип колите имат винаги вътре, пък по принцип си ги купувате? Който си купува кола от чужбина? От чужбина кола! И си го имат вътре в жабката, ама трябва да си го купат преди това, за да го имат. Петя иска да си купи някои продукти от магазина, понеже са свършили. И отиваме там. Ето човека, две кошчета. Няма се на промоция. Ще се включим след малко. Идахме през центъра да си взема олиболен, защото съм много гладна, много са вкусни. Здравейте!
Айде, Ради, честита Коледа! Благодаря! Надявам се да ти хареса! Поларче! Горе-долу си го поръча. Това беше най-свежият цвят, който имаше. Всичко беше тъмно-синьо, кафяво и черно. Сега отиваме да си вземем Боби. Днес го изпратихме на занимания, за да се поизмори малко. Снимам ви залеза. Е, сега! Какво имаме? Какво имаме тука? Това е шунка. Каква е шунка? Шунка. Прашка. Прашка шунка. Прашка шунка с ориз и... Гъби? Не, няма гъби. Има сос от мед и мащерка. И между другото използвахме ориза от чушките, които пълнихме за бъдни вечер, понеже не се изядоха изобщо. И за да не ги хвърляме, решихме да оползотворим материала ето по този начин. И смятам, че се е получило доста добре и изглежда вкусно. Хора! Чудото стана! Успях да изкарам Радослав малко навънка. Счупи дивана от лежане. В продължение на няколко дни. Около Коледа, след Коледа, преди Коледа. За какво са празниците? За какво са празниците? Направо не знам как издържаш вече да лежиш толкова много. Най-накрая ще ходим някъде, къде ще ходим, аз не знам. Но излезнахме двамата и тук виж, сме отишли някъде на заведение да пием кафе или нещо от сорта. Но времето ще покаже. Кафенцето ми изглежда много добре или може би аз просто много ми си пия кафе. Поръчахме си и да ядем. Беше уникално. Хапнахме, пинахме кафе с Ради и чувствам се, сякаш съм била на някакво уникално място. То наистина беше много уютно, много приятно и много разтоварващо. Имаме жена с колело, която се опитваме да не блъснем. Вижте я. Това е най-по-неприятната част от шофирането в Нидерландия. И така, препоръчвам на всички, които искат да се откъснат за малко от еднообразното ежедневие. Това е нещо толкова простичко, което можете да направите с вашия партньор, да отидете просто на кафе, само двамата. Наистина, чувството е уникално. Само да ви покажа дивана, на който Радослав е залепен денонощно, включително по някой път прекарва тук и нощта. Ето, лаптоп. Дистанционни за телевизора и вижте, те възглавниците на самия диван са се изтънили като топ матрак са станали от лежане. Та съм много щастлива, че днес успях да го изкарам. И така, докато сме още на вълна подаръци, бих искала сега заедно да отворим подаръка от Ради за мен, който е много голям и впечатляващ. Тази година не сме си поръчвали един на друг подаръците, а решихме всеки да изненада другия. И ето с какво ме изненада той. Това е
адвент календар на Дъглас с 24 козметични продукта вътре. Никога не съм си купувала адвент календар с козметика. Винаги съм се чудила, нали, дали да си взема, дали да не си взема, и в крайна сметка така и не съм си взимала. И сега за първи път ми се отдава честа да имам такъв, за което съм супер щастлива. Пише, че стойността на всички продукти вътре в тази кутия е 360 евро. Така че ми е много интересно какво всъщност има вътре. И сега ще видим заедно с вас. Да започваме. Просто нямам търпение. Само трябва да видя как се отваря. Ето тук е отвързвана от панделката. Вау! Малко след коледно, но няма значение. Ние винаги сме наобратно. Ето така изглеждат. Цифрите са от 1 до 24, съответно от 1 до 24 декември. Се предполага, че всеки ден по едно нещо се отваря. Но аз сега ще ги отворя всичките. И така започваме от номер 1. Просто не мога да повярвам, че и аз най-накрая отварям адвент календар с козметика. Ето това е първото нещо. А ако питате какво е, това е пистачо, Salted Caramel. Да, пише, че е парфюм всъщност. На мен по-скоро ми прилича на някакъв серум. Ще го разуча после и ще видим. Нямам търпение да отворя следващите, затова продължавам. Леле, толкова съм щастлива, че имам... Тъкмо имах нужда да си правя поръчка от Нотино с нови козметични продукти. Даже съм си я напълнила кошницата. И като видях този подарък, реших да изчакам да видя какво има вътре, защото може да ми отпадне тази поръчка. Така че ще видим. Това ми прилича на молив за устни. Добре, много добре. Първите две неща са супер. Номер 3. Това са пачове за под очите. Ако сте виждали как си ги слагат, ето тук за да премахват instantly hydrate, да хидратират, да и да освежават. Мислях и такива да си взимам, но сега мога да питам от тези. Номер 4. Това е за почистване на лицето на тази марка Tula. За първи път я чувам, честно казано. Между другото, за почистване на лице също ще си поръчам, но със сигурност ще си поръчам, защото искам да изпробвам CeraVe, и те имат много големи разфасовки с продукти, които ще ми свършат работа за по-дълго време, тъй като ми писна да ги сменям всеки месец, да купувам нови, да ми свършват, да нямам време да поръчам и така нататък. И накрая да си взема от Lidl мицеларна вода, както онзи ден направих, докато си направя реалната, докато си купя тази, която реално искам. Ханами, Анаяки, бла-бла-бла, High Defense. Това е някакъв защитен крем. Ето на тази марка. Ханами. Номер 6. Лак за ногти. Червен, plant-based, vegan nail color. Това е вегански лак за ногти. Ето си. Добре. Номер 7. Номер 7, това е skincare facial spray with aloe, herbs and rose water. Спрей за лице с розова вода, билки и алое. Не знам как изглеждам, докато ги отварям нещата. Това ми прилича на парфюм. Woman, да. Това е парфюмче. Така, сега номер 9. Това е спирала. Но доста малка ми изглежда. Сега ще отворя да видим колко всъщност е голяма.
От спирала също имам нужда. Надявам, миниатюрна, може би. За пътуване би била доста удобна. Така, това беше номер 9. Номер 10 е нещо голямо. Това е Dream Kiss Plumping and Hydrating Bio Lip Mask. Това е маска за устни. Ето. Маска за устни съм от доста време искам да опитам, тъй като моите устни са почти постоянно напукани. Това е един от резултатите на анемията. Когато имате липса на желязо в организма, устните са постоянно напукани, твърди и трябва постоянно нещо да се мажат. И така, аз съм с такива устни, може би откакто се помня, още откакто бях малка. И сега ще видим дали ще мога да направя нещо за по въпроса. Номер 11. Май това вече го имам, тъй като имам едни неща на клиник, които си бях купила при последната ми поръчка. И май точно това го имам вече. Moisture Search. Да, точно това мисля, че го имам нещо. Беше от номер 11, от номер 12. Ето го тук. Не мога да го изваря. Hyaluron Booster All Skin Types Colibri. Това е продукт, който съдържа Hyaluron и е за кожата, като спрей е. Надявам се да не говоря пълни глупости, но да. Честно казвам, не съм никак редовна в рутините за лице сутрин и вечер. От това купувам някакви неща, наистина имам желание. Купувам неща, след това ги пробвам поведнъж два пъти, забравям ги, изтичам срока на годност от 6 месеца или една година и после ги хвърлям. И това мисля, че ще е едно от тези неща. Това е серум за лице. Добре, пожелавам си да имам в следващите кутийки спирала, молив за очи. Молив за вежди също ще се зарадва много, ако имам. Може би червило. Това са нещата, които ползвам в ежедневието и на които се надявам да се натъкна тук. Добре, това е маска за лице. Ето тази. Не, аз ще я пробвам, защото да. Нещо също, някакъв скраб за лицето, за кожата на лицето, също ще му се зарадва много, ако изкочи от някъде. Номер 15 е нещо странно. Това е някаква мини чантичка, която вероятно се ползва като някакъв аксесуар, който не... В момента не захапвам точно как се използва. Но ще си го оставя настрани и после ще го видя. MAC Powder Kiss Lipstick. Червило и то на доста хубава марка. Добре, едно от желанията ми се изпълни. Цветът е Devoted to Chill 316. Я да го видим. Но изглежда доста обещаващо. Много е кокетно. Харесва ми на външен вид как изглежда. Да, цветът е доста добър. Допада ми. Допада ми. Така, между другото, коледните календари след Коледа доста им намалят цената, тъй като нали, вече са минали коледните празници. Ако ви допада, може да погледнете и да го вероятно намерите на доста по-ниска от редовната цена. Hyaluron Acid стимулиращ ампули. Да, това са хидратиращи Hyaluron хидратиращи ампули, предполагам за лице на доктор Болбър. Не знам как се произнася. Така изглежда.
Така. Това е нещо много интересно. Theology. Face. Добре, крем за лице с черен чай. И някакви други неща. Anti-age и filler effect. Доста интересно звучи. Мисля да го пробвам със сигурност. Органичен черен чай пише, че има. Това е нещо малко. Skin Filter Serum. Серум за лице. Black Diamond Eye Mask. Също подобно на пачовете за очи. Поне така показано на картинката и на допир. Също. Смятам, че са пачове. Добре. Това е лосион за лице, който служи като защитна бариера на кожата на лицето, или поне така е описан. Като такъв и е веган, тази марка Pacifica. 100% веган, cruelty free. Добре. Окей, за някои продукти дори не знам, че съществуват изобщо на пазара, но ето сега малко да се образовам. 22... Четка! Супер! Мини мултитаск. Ето такава имам. И ще си я ползвам. 100%. 23. Санторини. Окей, това е паудър бронзант. Матов бронзант. Като пудра. Ето така изглежда. Ето и самата кутийка, която се отваря по този начин. И да, мъничък е на тази марка Zoeva. И Радо да не е заспал отзад. Радо, спиш ли? Ако случайно решиш да станеш, тук има два парфюма, които да помиришеш. 23, го отвори, 24, това май е последното нещо. И свърши. За момент си помислих, че е такава, че е бюти блендър, такъв също искам да си взема, но за жалост тук нямаше. Ариана Гранде пише. Но не знам какво е това. Много е странно. Нямам никаква идея какво е това. Тук няма ли някакво описание на нещата? А, да, има. 24. Ариана Гранде Mold Fragments Miniature. Парфюмна вода. Парфюмна вода. И как се ползва? Аз не мога да отворя. Ето. И благодаря на Радо за този подарък. Наистина беше много интересно да си ги отворя всички неща. И така, добре дошли отново в новата година. Добре дошли отново в бъдещето. Как звучи само. Но да се престорим, че има смисъл.
Надявам се да ви е харесало видеото, надявам се поне вашето начало на новата година да е било по-позитивно, защото при мен наистина се случиха някои доста гадни неща, за които ще ви разкажа. Ще разкажа естествено на малко по-късен етап. За сега ще поддържаме малко по-позитивна атмосфера в канала, защото с моите излияния по някой път вайба се променя към не толкова позитивен. С това ще се опитам да го задържа колкото си може по-положителен. И в на малко по-късен етап ще ви разкажа една история за хора, които са се добрали по някакъв начин до позицията да бъдат шефове на други хора и ще ви разкажа за начина, който всъщност те си мислят, че трябва да третират тези под тях и какво всъщност се случва, каква е реалността извън България, защото много хора си мислят, че в България само е зле в това отношение, но не е само в България зле. Така, ще събирам още материал, докато направя материал за едно цяло видео по този въпрос и ще го пусна малко по-натам. И така, с Радослав сме подготвили още две много готини видеа. Надявам се и това, което днес сглобих като за начало, да ви е било приятно, да ви е било интересно, да сте изпили едно кафе с нас, да сте изяли някоя друга бисквитка, докато ни гледате и поне един път да сте се усмихнали, това е напълно достатъчно. И също да помоля, ако все още не сте, абонирайте се за канала, харесайте ни, коментирайте под видеото за това как започна вашата 2024 година. Много ще ми е интересно да го прочета. И така, ще се видим много скоро отново. Благодаря, че останахте с мен до края и до нови срещи. Чао!